да благодаря на Ваше Високопреосвещенство, да ви призная, че с голяма радост приех, когато така ми казахте в Свети Олтар, дали ще се съглася да дойда във Видин. После обаче, да ви кажа честно, малко така се смутих, защото нямам така опит в изнасяне на такива беседи и винаги когато застана на проповед в олтара, пред олтара, винаги се чувствам на такова леко неудобство. Но така или иначе, отец Георги заслужава да се говори за него, тъй като той приживе не се вълнуваше от похвалите за него, а още повече сега. Мисля, че добрите слова, отправени към него, преди всички ще бъдат отнесени за Божия слава. И така, обична в Господа Ваше Високопреосвещенство, мои добри братя, отци, възлюбени християни, тази наша малка беседа се надяваме да е една малка част от пъзела, който във времето да се сглоби за големия образ на нашия сродник. Отец Георги пееше по цело Жигларци. В началото, моля вас, Ваше Високопреосвещенство, да се помолите, Господ така да вложи в устата ми по подобаващ начин да възхваля живота и делото на нашия отец Георги, от една страна, от друга страна да се помолите за вашето паство, което тук присъства, за да може Господ да смекчи сърцата им, да стане добрата почва от евангелския разказ. Хубаво е, когато човек чете за подвижниците от нашето съвремие, и за да се ободрява от техния пример, да взема от техния опит, защото колкото да имаме остър ум, това наше притежание не може да се сравни с опита, който е злато в сравнение с острия ум. Опита, който се придобива с скъпо платени случки и преди всичко случки, при които сме пострадали. Много виждаме как, особено в последните две десетилетия, се издадаха много книги, които разказват за придобити опит на много наши съвременни православни духовници в съседните страни, в Сърбия, в Румъния, в Гърция, в Русия, в Грузия, дядо Гаврил Гевадзе. И това ни принася голяма полза. Но колко по-бихме се радвали, по-бих ни било приятно да разберем за такива примери от нашето съвремие, на нашите такива сродници, духовници. Както в първата беседа, която аз гледах, отец Архимандрит Пахомий, за която говори, за преснопаметния духовник Архимандрит Назарий, е един прекрасен пример за нас като духовници и за нас като християни, както и за нашите чеда. И това е така, да имаме такъв пример в нашите сродници, защото всеки народ има своите специфични особености. Култура, менталитет, характер, политически и културни различия. И ни пасва това, което е израсло на наша почва, на българска почва. И ние имаме такава отговорност да предадем това, което сме видели, което сме чули, което са попипали ръцете ни, когато сме ходили в малкото скромно, затънтено село, наречено, никому неизвестно доскоро, Жигларци. Аз лично чух за отец Георги от Жигларци за първи път през 1992 година, нито отдалечено много, нито много близко. През часовете, прекарани с нашия преснопаметен, отците тук присъстващи го знаят,
преподавател господин Ганчо Велев по църковна история. Един прекрасен преподавател. Познаваш личността на отец Георги. Той по негово време е бил негов преподавател, тъй като отец Георги е бил горе-долу не е същата възраст с него, но отец Георги е следвал паралелния курс тогава, който е бил 3 годишен. И тогава в един от тези часове господин Велев стана въпрос за едно момче от семинарията, което той каза, това е едно момче от Жегларския род, който е дал на семинарията много деца и по-късно разбрах, че те са били повече от 20 семинаристи изпратени от отец Георги. И аз тогава, чувайки това нещо, си помислих, че става въпрос за някой свещеник, живял в древни времена, за да може, нали, да се наберат толкова хора през това време. И с това нещо темата приключи, господин Вели продължи да преподава урока си. И аз така не отдадах значение на това нещо, но както и казва самия отец Георги, което от Господа, то не се забравя. И така така ми остана като в съзнанието ми, спомням за този отец. След известно време чух още веднъж за отеца. Този път бях още цивилен, един мой познат се върна от Света гора и там беше ходил да се благослови от един известен, няма да му споменам името, все още жив духовник, светогорец, авторитетен, в цяла Света гора. И той ми каза така, че отецът казал, в България знае, вика, 3 праведници, които молитвено поддържат родината ви. Това са митрополит Натаниил, дядо Добри и отец Георги от село Жегларци. И вече за трети път, може би след 2010 година, един мой близък от Варна предложи да ме закара при все още живия отец Георги от село Жегларци. Понеже вече бях чул, бях създал в себе си такова мнение, добро мнение за този отец, така с желание приех това е тая негова подкана да отидем в селото, от една страна, обаче от друга страна, така малко се притесних, защото все пак чувствах, че отивам при човек, който не е обикновен свещеник, а като при пророк. И разбира се, в мен остана едно недоверие. Все пак, човек в живота си какво ли не е срещал, какво не е чувал, каквото да се говорило за някой. И аз самия така имах в себе си едно чувство малко за недоверие. Но така или иначе реших да отида. Беше топъл летен ден. Къщата на отец Георги е разположена в крайната част, в западната част на селото. Единствено тя от всички къщи е с изглед към гробищата. На така пътят от Варна до село Жегларци е около 90 км. За час и малко се стига. Най-трудната част от пътя, това е самото село, с страшно много дупки тогава. Сега ходихме, преди да дойда тук, така за среща с вас, ходихме да вземем благословение лично от него, на неговия гроб. Поуправили се пътищата, що годи. Тогава влязахме в къщичката. Селска къща, обикновена, неизмазана, тухлена. Отецът така ни прие, беше отзади в стопанския двор, под един навес, в който не може човек да стои изправен, трябва да се наведе. И той там беше клекнал, седнал на нещо и ние се благословихме, седнахме така и ние някакви кофе, мисля, че беше, и започнахме да му помагаме, ронихме царевица. Той като човек живееше на село, въобще не се сравнеше, пък и беше много трудолюбив. Това всички, които са ходили, го знаеха. Гледаше си всички видове животни. Разбира се, тогава пазителят му беше починала и бяха останали, мисля, че малко овце и кокошки и петия. И така, отецът си говореше спокойно, естествено, с моя познат, те бяха отдавна познати, а пък аз внимателно го наблюдавах. И постепенно да го наблюдавах, този естествен разговор, в мене отпадна абсолютно всякакви притеснения, смущения и аз изведнъж усетих вече в края на този разговор, може би час се продължило, усетих някакси, че съм заобичал този дядо. Много интересно.
после осъзнах, че всъщност той мен е обикнал и още по-късно разбрах, че тази любов е била така осезаема за всички хора, които са го посещавали. И вярвам, че ще потвърдя това. За тази него любов, която чувствам, че не е дал нещо като в заем, искам да върна една малка част от нея, като ви разкажа историята за нея. Отец Георги Пейчев се е родил в днешна Румъния, в едно село наричано Караман-Кьой, в област Тулча. Това е северна Добруджа. В много бедно семейство, били са 8 деца. Баща му е бил обущар и абсолютно потвърждение на поговорката е, която гласи, че на обущаря децата боси ходят, и те самите са били много бедни, са ходили боси. Даже в клипчета съм гледал отец Георги все още си ходеше бос. Тази тяхна бедност се проявява във всичко и в това даже, че лятото спяли навънка, на двора. Той бил бебен, се спял в едно малко дървено корици и тия дни в областта се появил вълк, бил отмъкнал тяхното кученци преди време, пред няколко дена, след това отмъкнал на съседите прасенцето и както били наредени бащата, майката и децата, изведнъж бащата се събужда и вижда вълка надвесен над корицето на Георги, малкия Георги, и от страх събужда презвитерията да го подкрепи и от тази суматоха вълка успява да избяга, успява да бъде прогонен от баща му или по-точно от ангел-хранител, който пазил своя бъдещ угодник за велики и славни дела. По-късно отеца с присъщата си естественост и скромност и смирение ще каже: бедни бяхме тогава, много бедни. Ако беше грабнал вълка детето, вика, какво толкова имаше пред себе си? Още като малък, вече като малък по-голям момче, получава един от първите си духовни уроци. Живеели до селото им било разположено до едно езеро и там брат му по време на Великия пост наловил хубава бяла риба. Отец Георги, да знаете, че до своята старост остана в него, имаше така, много харесваше риба. Отварям скоба. За разлика от това пък не едеше свинско месо, не поради някаква друга причина, ами беше попитан защо. Каза, защото много ми се ослажда. И той още дете много обичал риба. И брат му сам наловил бяла риба, каза, че тогава ще наловил, хубава бяла риба, носи по време на Великия пост риба, не е било нито цветница, нито благовещение. И семейството се разделило на две. Едната част от семейството решила да не вкусва от рибата, другата част от семейството решила да яде от рибата. От малкия Георги застанал на страната на тези, които решили да ядат риба. Хапнали от рибата, обаче вечерта се събужда от страшни болки в стомаха. Насам, натам, завърти, нищо не помага. Събудил родителите си, майка му по някакъв прастар метод изкарала точилката и започнала да им върти там пъпа или какво нещо разправяше, не помага. Тогава Георги се сеща, че може би това е допуснато от Бога, за това, че той нарушил поста. И казал в себе си: Господи, така, ако мога сега да се размина, да ме изцелиш, обещавам, че повече няма да нарушавам поста. В този момент болките престанали. Добре. Но на следващата сутрин имало още от неизядената риба. Брат му, по-голям брат: айде, Георги, пак да хапнеш. Бати, не мога, така и така. Айде, бати. Случайно е било. Не е било заради това, заради Господа, че ти си дете. И Георги, разбира се, пак хапнал. Вечерта пак същите болки. Пак точилката. Пак нищо не помага. Тогава Георги си казал в себе си на леглото свит: Господи, този път обещавам, ама наистина обещавам. Ако наистина пак ме изцелиш, никога няма да наруша поста. И веднага болките престанали. Ще отворя още една скоба. Такова едно изкушение му се случило още веднъж.
вече като голям 40 годишен, когато постъпва в семинарията. Тогава ректор е бил добрия дядо Тихон и така като от бащински грижи или от друго ли, дали от това, че някой в това време бил доставил риба в семинарията, благословил семинаристите през една неделя да хапнат риба, пак по време на Великия пост. Знаете от отците тук, които са в семинарията, как семинаристите редовно сме гладували през онези години, а пък и през по-късната до 95-та година, семинаристите винаги бяха гладни. По наше време специално, толкова беше недоимъка в семинарията, млади момичета така растящи, че ние така в нашата стая, които бяхме събрали духовно близки момчета, някои от тях станаха после митрополити, други добри свещеници, заедно се казахме вечерните молитви. И аз така се вдъхнових от това и отидах от лелките на стола да поискам малко олио. Но те ми отказаха така, по никакъв начин вика не можеш да дадем колкото и малко да искаш. Викам само половин кафена чашка, ми дайте, защото четем молитви. Даде, вика обаче никой да не те вижда. Заредих кандилцето, партиконката, с голямо очакване, вечерта да съберем пак братята, да кажем вечерните молитви. Обаче какво беше огромното ми очудване? Вечерта заставам и гледам кандилото празно. Много интересно. А то се оказва, че един от нашите момчета е сега много добър свещеник в Пловдивско. От глад, следовето гладнял и сипал кандилото върху 2 филии и ги изял после. Да. И такъв глад, нали, отец Георги тогава в семинарите се изпитвали, но тогава вече удържал обещанието си и спазил апостола. Сега отново ще се върнем във времето, когато отец Георги е още момче и вече се преселват от Румъния от Северна Добруджа в Южна. Това се случило по силата на Крайовския мирен договор. Тогава между Румъния и България едно мирно споразумение подписано и румънците, които са живеели в пределите на Южна Добруджа, България, могат да се отидат в Румъния, а българите, които са живеели в тамошните предели, спокойно, без смущение, могат да се додат тук на място на тези румънци, които са изселили. Тогава, по думите на цар Борис, казва, тогава ангели населиха Южна Добруджа. И то наистина, тези хора, които дошли от Южна Добруджа и сами отец Георги свидетелства, лицата им били благообразни като ангели чисти. А това, знаете, се случва, когато един човек изпълнява евангелските заповеди, когато живее по съвестта си, както и Господ казва, ако твоето сърце бъде чисто и окото ще бъде чисто. Тези чисти хора дошли тук, обаче отец Георги казва, но не такива бяха хората, които заварихме тук, българите. Тогава ще кажа по-късно, тогава за първи път видяхме християни, които да не ходят на църква в неделя. Това страшно много на впечатли и на очуди. Не можем да повярваме как може християните в своята къща да нямат кандил. Тая любов към кандилата, към това, отец Георги запази до последния си миг. Ще видим по-нататък. И в този нов дом, където бил настанен, в една от опразните къщи от румънците, малка къщичка, може би 8 на 3 метра, заживяло голямото многодетно семейство. Тогава Георги получава един от следващите си духовни уроци. Така в ежедневието трябвало да донесе слама с каручката, било началото на Великия пост, може би било зимно време, в края на зимата. И на връщане не забелязал, че панелата му била вдигната и кръста му настинала. Така че, когато се върнал, легнал веднага на легло. Това било началото на Великия пост. Може би понеделника. В петъка вече бил в такава немощ, че въобще не издавал никакви признаци на живота. Двама негови другари дошли. Майка им пратила една питка.
да донесат на неговото другарче, но той лежал абсолютно неподвижен. И тогава бащата се приближил до Георги, сложил ухо на гърдите му и казал на жена си: свърши, момчето, вече, почина. Сложили свежо в ръцете му, запалили тъмян, прикадили, а в това време Георги чува тия думи и вижда рая. Вижда Господа на Голгота и вижда, че това място, в което живеят, е свято място. И в този момент Георги се връща в себе си, в съзнание, изтегля веднага свеща от ръцете му. Той казва: гладен съм. Съвзема се и от първия понеделник на Великия пост се разболява с тази тежка болест. Следващия понеделник вече бил абсолютно здрав. От това негово преживяване, не толкова телесно, колкото духовно, Георги представа да ходи да се събира с младежи, да излезе на хорото, а обича да лежи в градината и да се спомня за райския аромат, който останал в съзнанието му. Този аромат. И тогава е казал на майка си: мамо, да пази тази къща, защото ще стане свято място. По-нататък, когато малко повече поотраснал, преди казармата, по-младежки участвал в една така момчешка свада, двама негови приятели се сбили с боричка лена вода и Георги, като техен близък, ги разтървал и на този, който се казвал Стефан, който му е бил по-голям приятел, ударил 2 шамара даже. Но работа въобще не била безобидна и той дали тогава, дали малко след това, изкарал нож и го забил в гърба на Георги. Той се свлекна. Едва ми го убил. Слава Богу, Господ пак е забазил своя угодник. По-късно Георги вече влиза в казармата и това момче идва в казармата да моли Георги да му прости, носи документ, с който показва, че ако не му прости, ще бъде осъден на 6 години затвор, да плати 3000 лева по това време, са били голяма сума, кръвнина, но най-важно за него било, че нямал да може да се ожени за своята годиница, някой си калина. Георги, разбира се, му прощава великодушно, подписва му опростително писмо, но командира му вижда това нещо, знае за неговата рана, виждал в казармата гърба на Георги, белия от нож, смачва писмото и го хвърля в коша. Но Георги моли друг войник да му напише писмото, защото тогава Георги още не владее писмено български език. Само говоримо, той е пишел на румънски, на латиница. И отново Георги моли войник, друг войник, написал опростителното писмо. Момчето се зарадва и му казва: за тези 3000 лева, Георги му казва, децата осъди, с тях ще почерпиш на сватбата. По-късно ще каже отец Георги: това бяха вика младежки работи. Когато се уволнява, след това се оженва за бъдеща си презбитера, на 26 години се оженва за бъдещата си презбитера, казва се Мария, той викаше баба Мара. По това време не разправяше отец Георги, това било може би малко преди 1944 година. руснаците се спускали с парашут свои такива агенти из различни части на България. Един такъв парашутист се бил приземил някъде в тази област и понеже бил преследван от тамошната царска жандармерия, той се скрил в една от къщите в село Жигларци. Този парашутист имал за цел да вербува хора, които да подготви влизането на новата комунистическа власт. И домакина на къщата после ще стане виден партиен активист и понеже бил и така доста сладкодумен, ще успее да спечели младия Георги за делото на комунистическата партия, но тогава нещата не са били много ясни и Георги става такъв водач на младежкото движение, но за съвсем кратко, и когато вижда истинското лице на новата власт, категорично и в лице им каза, че
Вика, вие, понеже сте, вика, богоборци, вика, аз съвсем, вика, съзнателно излизам от вашето движение. Отказва да влиза в ТКЗС-то, имал се 16 лекара, които обработвал и с които временно, докато не му ги вземат много по-късно, той се препитава. Нямало, в село Орляк нямало, в село Жигларци нямало църква. Църквата е била в село Орляк, на около 6 км от това, и там ходили на служба. Там ходил Георги на служба да се шаркува. И не само, че се шаркувал, ами станал и много близък на свещеника. Мисля, че свещеника се казва отец Петър. Отец Георги за него казваше много, вика, добре начетен, прекрасни проповеди, вика, произнасяше. И вика, от него, вика, научих и богослужението, и типика. И така, Георги с цялото си възможност, с цялото си време се старал да помага и да обгрижва отец Петър. Но времената напредвали, наближавала годината 1960 и останалите живи свещеници започнали вече да изглеждат в лицето на новата власт омраза, неприятни, и срещу тях се надигнало гонение с всевъзможни средства. Точно по това време 3 свещеници наоколо, които отец Георги лично познавал, един е бил отец Петър, неговия свещеник, един от отец е бил от Русе и един отец от Тервел. Хвърлили се ръсата. Отец Георги не случайно казваше, че отец Петър е добър проповедник от една страна, а после не издържал да устои в свещенство, като имаш предвид да ни покаже, че за свещеника не е достатъчно само да приказва красиви приказки, ами трябва това нещо и да го засвидетелства със своите дела, а понякога, и знаете, свещениците сме призвани, сега времената не са такива, слава Богу, да свидетелствам това с нашия живот. Отец Петър не издържал. Един друг свещеник, отец Иван, казаше, бил толкова добър певец, че свещта, вика, на 1 метър от него, вика, пламъка, вика, се лееше. Пак искаше да каже отеца с това, че не е достатъчно свещеника да има красив глас и да прави добро впечатление, а трябва това нещо да го подплатява със своя живот. Това страшно много уязвило душата на Георги, който бил дълбоко вярващ и освен това бил и такъв с много юначен характер. И тогава пак искам да отворя една скоба, за да разберем какво точно се е случило с тези отци. Отец Георги казваше, вика, те не само, вика, се свърляха ръсата, но властта не са спря до там. Когато човек каже А, трябва да каже останалата азбука. И започваха, както казваше точно, както мечка, когато я хванеш и сложи халкан на носа, да развеждат засир на хората. По събрания и сборови да проповядат срещу църквата и срещу народа, тези свещеници. Един такъв подобен случай, описан много подробно в Русия, станал точно по същото време, 1960 година. Значи това нещо със свещениците явно е било централизирано, спуснено, аз мисля, оттам, по едно и също време. Този свещеник в Русия бил завършил с отличие Московската духовна академия и на 30-та си година от живота си публично и тържествено се отрекал от свещенството и тръгнал по събрания да проповядва и да говори срещу църквата. И салоните били пълни тогава с съветската младеж. Неговите, така станал известен с неговите беседи, антирелигиозни. И така едно младо момиче, което имало в тамошната, работило в тамошната митрополия. Митрополият е помолил, отиди, моля се, виж на едно такова събрание, ние трябва да знаем какво говорят нашите противници, да имаме информация. Но вика, няма да вземаш отношение. И тя, как така се случило, седнала и тук точно на първия ред. Но този разпопенен свещеник говорил, залата избухвала смях, за нея е било просто мъченичество да търпи
такива хули срещу църквата. И най-накрая тя не издържала и когато имало въпроси, тя единствено от всички, разбира се, защитила църквата и явно станала пред всички да изповяда своята вяра. Това без малко не коствал свободата и живота. След събранието, младият свещеник, впечатлен как една такова младо момиче може да вярва на такова мракобесие, все още, и предложил в кабинета на директора там на театър или кино ли било, да продължат своя спор. И този спор продължил достатъчно дълго време, така имало и други свидетели около него, и най-накрая Господ вложил такива думи в момичето, казал, вика, ти вика не си първия, вика, който се хвърляш разото, който се отричаш от свещенството. Той вика, кой? Аз не съм първи. И изпочнал да изрежда имена на познати от него такива разпопени. Този, не, преди това. И той наистина абсолютно не можал да сети кой е този човек, който толкова преди него се отказал от свещенството. И тогава тя го погледнала в очите и му казала Юда. От това попадение било толкова точно на място, че той от просто нещо бутнал от бюрото съборя и спора бил приключен и крахът му бил абсолютен. Минали години, комунизма отишъл по своя път и те отново се срещнали в един храм този път, в Литва. Само че този път бившият свещеник стоял в задната част на църквата и когато дошъл редът на хероинската песен, когато знаете, отци четем тая молитва, никой не е достоен, никто же достоен от свързащите от скими, плотми и сластми. Когато започва тая молитва, този свещеник се започва да се тресе и без да може да издържи повече и излиза навън. След това той подал молба за връщане на сана, но митрополитът отговорил, че тъй като публично се отрекал, трябва и публично да се разкаеш. Така или иначе това не станало, но пък човек е живял в голямо покаяние, като певец при една от църквите и така завършил своя живот. Какво е станало по-нататък с този човек не знае, но съвпадението, че по една и съща година това е станало и ние същи неща са вършили той и тези свещеници, и другото, което е съвпадение, че и един от тези свещеници също е останал певец при храма. По-късно отец Георги ще каже за този свещеник. Вика, един ден го сънувах, вика, че служи пред Божия престол. Като даваше да се разбере, че не грехът е нашата пречка с Бога, а не разкаянието в Него. И той така нагледно използваше тия думи, как Господ приел свещеника отново в покаяние в рая. Я ела тук, вика опазани. След всичко това, което се случва, отец Георги го е преживявал и празните църкви, и тогава той застава пред Бога и много е интересно да видите той на заснетите клипчета, каза по какъв начин се обръща към Господа. Това е нещо, мисля, че много важно и за младите семинаристи, пък и за нас като свещеници, да осъзнаем нашето недостоинство, с което предстоим като в раса. Георги се обръща тогава към Господа и казва: Господи, аз не съм достоен да приема този сан. Ама съвсем не съм достоен. Не мога да го предам. В този момент Господ му дава безстрашие. Допълнително пресажда на неговия юначен характер и безстрашие. Също още веднъж да отворим една скоба, за да разберем в какво време Георги предприема тази стъпка. Имаше скоро едно интервю с един чешки дисидент и журналистът пита дисидента: вие в Чехия, имахте дисидентско движение, защо ние в България нямахме? И той каза така: ние в Чехия имахме такова движение, но ние, когато направихме някаква такава постъпка срещу властта, лежахме 10 или 20 години, а при вас, тези, които бяха, против властта, просто ги убиваха и ги унищожаваха. И в такова време отец Георги знаел, че може да завърши живота си в Белене, или в Ловешкия затвор, или просто някъде край нивата, както имало такива случаи, ще видим след малко.
той в такъв момент решава да отиде и да запише в семинарията. Не по-малко голямо изпитание било за него това да убеди своята съпруга. Да знаете, че човек да отиде в семинарията по това време, както разбрахме, било голяма жертва. Но трябва да знаем, че отец Георги по това време вече бил женен, имал е съпруга, имал 1, 2, 3, 4, 5 деца имал тогава това време. И представете съпругата в какво състояние поставя. И просто от нея е зависело дали този негов жертвен купне ще се изпълни. И така, тая негова твърдост на характера, той е запази до последните си дни, но той е съчетаващ с една голяма благост и тактичност. И така е успял да спълни своята презвитера и като ви казал: Маро, по-добре ли щеш да бъде, ако аз 3 години бях легнал болен, да ме гледаш ли тук 3 години, а не ли по-добре аз да отида в семинарията, пък и ще се връщам през ваканциите и ще се бъдем пак заедно, ще си пишем писма. И така или иначе успял да преодолее това препятствие своята добра съпруга. Владиката, като разбрала, че ще ходи в семинарията и че е с 5 деца, вдигнал ръце, казал: ние не можете да издържаме. Той казал: мен не ме трябва да ме издържате, трябва ми само да ми дадете писмо. И Господ устройва добрите намерения, направил така, че там, където е, ако някой има възможност да отиде някой ден да се поклони на отец Георги на гроба, ще види къщичката му, до къщичката му ще стоят, има такива малка пясъчна кариера, но тя не е на повърхността, трябва да се слиза в той копал лабиринти под земята, добила пясък. Този пясък тогава се строяло много в селото и тогава заплатата на един работник, ако е била 80 лева, той успявал с този пясък да осигури само за едно лято ваканцията 1000 лева. Може да сметнете горе как са нещата. И Господ така му е много бил благодарен отец Георги, защото вика: с тези пари аз оставах да има за издръжка на семейството си, купувах дърва 10 кубика, оставах да има презвитерията, купувах достатъчно количество зърно за животните, а вика и ми оставаше, вика, да имаме малко пари за семинарията, когато бях в Черепиш. И така, той отива в Черепиш. По това време семинарията, както знаете, от прекрасната сграда, която пък днес разбрах, че е строена от вашия стар видински митрополит в София, днешната семинария в София, последващия пионерски дом, изместена в Черепиш, това затъмтено място в Искърското дефиле, за да може да бъде по-встрани от цивилизацията, но аз мисля, че тогавашните комунисти, вместо да направят зло на църквата, са направили по-добро, вместо да избудат очи, са изписали вежди, защото много е важно, защото всъщност тази семинария се превърнала в своеобразен филтър. Там не може да попадне някой случайен човек от една страна, от друга страна, съблазните на големия град предпазвали бъдещите семинаристи и създавали условия за чистота и целомъдрие, това, от което много се нуждаят бъдещи пастири. Там в семинарията заварил прекрасни преподаватели, а и вие отци знаете, че още имаше по наше време и по ваше, сега не знам как е, самата атмосфера в семинарията беше изключително много семейна атмосфера. Не беше като в другите училища, другите пансиони. Защото от една страна това бяха хора християни, и децата, и преподавателите, от друга страна това са били тогава хора, които са били гонени, които са били притеснявани, които са били преследвани. И това нещо по естествен начин нямало как да сплоти тази община. По това време епископ Тихон е ръководил семинарията. Отец Георги се сближава с архимандрит или романах, не знам, Сенесий в Черепишкия манастир. Също казва, че много добър пример е взел и от един иеромонах Киприян, който е бил тогава учител по физика. По негово време е живял на палатка горе над Черепишката семинария в Землянка. Комунистите тогава за него мислили, че
не може да си представи защо този човек живее горе в гората. Мисля, че той изпраща сведения на американците. В тази атмосфера посрещнала семинарията своя бъдещ випускник. През втората година от следването си отец Георги приема диаконски и свещенически чин, а през ваканциите се връща и работи в тази пясъчна кариера. Една от тези ваканции му се случва едно от най-големите му изкушения в живота, които отец Георги, когато разправя, винаги се разплакваше. И изкушението е следното. Както споменахме, кариерите, които се намират на стотина метра, така по-надолу от къщата му, представляват едни тунели, които влизат под земята. Не знам колко са дълги, но може би по свидетелство на книгата, която беше издадена за отец Георги, са около 150-200 метра под земята. И отец Георги, освен че е бил много силен физически, но е бил и достатъчно разсъдлив. И той без да има такива инженерни познания е копал така по специален начин тунелите, да се предпази от срутване това нещо, а и също някак се е придобил някакъв опит, че когато предстояло такова срутване, той никога винаги е успял да се предпази. Но не това се случило и с неговия син, който бил 14 годишен. Момчето лято тръгнало да помага на баща си, но при едно влизане долу в подземието, момчето не излязло. И отец Георги тогава почувствал, разбрал, че лицето най-вероятно е затиснато, затрупано под земята, което и наистина така се случвало. И той в този момент паднал на колени, имало други хора, разтичали се, обстановката била много трескава и не почнали да копаят, други са разтичали по телефона в кметството да се обадят на бърза помощ, други отшли да предупредят презбитерата. Отец бил на място и казал, не дей да копаете с кирки, защото ще насечете момчето, не знаем къде точно в момента е затрупнал. Започна на ръце отвътре да изнасят пръста, може да се представите каква е била атмосферата. А всъщност ние не можем да се представим, защото не сме на място на бащата. Изровили момчето след 30 минути, половин час, той затрупан под пръста, вече било посеняло. След не знам колко време дошла старата линейка, като видяло, че случаят много тежък, не го отвела в болницата в Тервел, отвела го в Добрич. Отец Георги, дали е бил в линейката, дали е бил с нещо друго, детето е пристигнало в болницата, той не отива с детето в болницата, отива в Света Троица в Добри черквата и там пада пред Господа и каза: Господи, знам, че за Тебе всичко е възможно, както Господ пред възкръсния Лазар се моли на гроба, защото каза: Господи, ако Ти ми отнемеш детето, в този момент ще ми се затвори устата и аз няма да мога да говоря срещу безбожниците. Той никога не наричаше комунисти или с други думи. Той просто им викаше безбожниците. Господи, не ми затваря устата. Тича обратно в болницата и една лекарка, която била там в момента, казва: абе, това дете няма ли родители, че само е тук? Не можел да разбере, че бащата за него по-важно било не неговото присъствие там пред детето, колкото молитвата му пред светия олтар. И лекарката въобще никакво утешително и обнадеждително нищо не казва на баща. Тогава той моли да го оставят насаме с детето, пада на колени до леглото на детето и измолва своя син. И в този момент детето се събужда. Било е в кома. След това отец излиза и казва: сега ви го предавам, вика, да го доизлекувате. Лекарите после ще му кажат: това, вика, дядо попе, знаеш, беше чудо. Той ще им каже: за вас и за мен също беше чудо. По-късно, когато се връща в семинарията, този случай става така известен и обръща внимание на това, че Господ, когато сътворява земята, на това място, където се е случило срутването, поставя един камък, който при срутването запазил живота на детето, съвсем да не го умъртви напълно. Има една случка, която е много интересна, запазена по време на пребиваването в семинарията. Той, когато става свещеник,
някак си придобива веднага симпатията на всички ученици и го смятали така за... Допитвали са винаги децата до него и тези момчета, които са учили редовно, които са били малките редовни класове, на зрелостния си изпит го попитали: отец Георги, какво да учим за зрелостния изпит? Какво ще благословиш? Той казал: деца, материала е много, но някъде се ми съще, вика, да се падне темата за Рождество Христово. И на зрелостния изпит учител влиза и пише на дъската: слава вишния Богу и на земя мир, човеци благоволение. Това може би е случайност, не знам. Но на следващата година, следващите, които завършват децата, чули за този случай, пак отиват при отец Георги и казват: отец Георги, за коя тема да учим? И той казва: момчета, материал е много, но някак си ми се ще да се падне темата с Свети Климент Охридски. И идват от София, тогава пристига писмото с темата и учителя влиза на дъската и пише: Свети Климент Охридски, живот и дейност. Даже някой помисли, че отец Георги така имал познати в Светия Синод, които предварително му казвали темата. Също има един такъв случай запазен. Тоест той го разправя. Един ден много му се приискал на отец Георги да се прибере вкъщи. Обаче така не му било неудобно да моли това нещо да се случи извън ваканциите. И тогава в стаята си пред иконата на Света Богородица казал съвсем искрено и откровено: Света Богородица, можеш ли да направиш така, че на двора, когато ме срещне дядо Тихон, той да ми каже: искаш ли да се прибереш вкъщи? Аз да му кажа: искам, и да ме пусне. И наистина излиза на двора, среща владиката и владиката му каза: искаш ли да се прибереш вкъщи малко да видиш децата си? И той му каза: иска. И отива. Точно пък тогава е случило, председателята, като го вижда, той посред нощ пристигнал, толкова се развълнувала и го се разплакала. Точно тогава се случило, някакъв търговец дошъл в селото и предложил да купи угоенто вече прасе. Но тя, председателята, не можела нещо да се оправи с тези неща и Георги се справил с ситуацията. Също един такъв случай има запазен от това време. На прощалното се слово, при завършването си, един от семинаристите, това не е бил отец Георги, казал следното. Обърнал се към дядо Тихон и му казал: Ваше Преосвещенство, обръщам се за благодарност към вас и синовна обич и да ви кажа, че една вечер видях, че вие не бяхте като родна майка. Разхождахте се вечерта между леглата ни и завивахте децата. Това накарало дядо Тихон да се просълзи, а пък писмото, тези думи ги е казал нейният здрав спиващия сега патриарх Неофит. Тогава е бил семинарист. Вече е време било отец Георги да се върне след като завърши в семинарията, да се върне на Божията нива. Знаете, семинарията се нарича също и разсадник. Разсадникът, откъдето малките цветя трябва да се пресадят из цялата ни родина и да се превърнат в благоухайни растения, които да привличат със своя живот и проповед хората да се влюбят в Бога и да се очароват. Отец Георги дошъл в най-плодородната на България област, Добруджанската земя, която комунистическата власт била превърнала в духовна пустиня. Той се оказал, както Свети цар Давид казва, нощни вран на нирищи, т.е. като бухал в развалини. Църквите били затворени, хората били отвикнали да ходят на служба. И отец Георги, както също има един цитат от Църковно славянство в псалмите: за словеса твоих се охраних пути жестоки. Твърдо застава на своя пост, впряга се с огромно желание в работа да разорава Божията нива. Едно от първите неща, за които се взел отец Георги, това е
да построи храм в своето село Жигларци. Тогава Господ устройва да му помагат 3 братя от общо 5. Тия 3 братя са още живи с изключение на един. И до сега тези 3 момчета започват да помагат в неговото дело и той, разправящи с каручката рано в помощите от зимата, завиват се всички с черги и потеглят за далечното село, по-близкото Орляк, по-далечното Кладенци на 20 на километра. Нито зимата ги е спирало, нито нощта, нито жегата. Да отидат да обслужват стара литургия. Нито това, че в църквите нямало хора. Отец Георги се заема да построи църква в своето село Жигларци и като за това избира от детството си, от видението, когато каза на майка си, че това си няма да стане свято, своята родна къща. Тя е била в момента на родния му брат Атанас, който пък е прехвърля по оговаряне на отец Георги за църква, подарение на селото. Освещава църквата митрополит Стефан на празника на Света Марина идва. Обаче, когато се тръгва митрополита, това не остава незабелязано от местните атеистични власти и се случва така, че те идват така настроени срещу него и да видят какво прави той тук. И влизат в църквата, запалват цигара демонстративно и му казват: абе, попе, ние затваряме и разрушаваме църквите, а ти си взел нова да отваряш и да строиш. Но това някакси се разминало само с една заплаха. След известно време, като видели, че отец Георги продължава упорито да оре на Божията нива, дошли доста повече хора. Теревълския кмет, Жигларския кмет, партийния секретар и доста така селени се събрали. И цялата работа била като набой, толкова бе нежен тези. И застанали отпред и му казали: дай ключовете от църквата. Отец Георги казал: ще ви отворя църквата, но няма да палите цигара в нея. Те му казали обаче нагло: ще запалим и то 2. Тогава той отговорил: тогава, що ме така, няма да ви отворя църквата. Тогава казали: ще я запалим. Ами той казал: ме запалете, вика. През Турско, вика, са горели църкви и манастири, сега, вика, под българско ведомство да видим как ще гори църква. И понеже ситуацията е била такава напрегната, отец Георги се е изправил на стъпалата на църквата, но да ви кажа, църква е малко преувеличено да се каже. Това е една постройка по-скоро приличаща на селска колиба, която отец Георги с голямо желание, но абсолютно без абсолютни средства, преобразява на църква, с няколко хартиени икони, иззидан иконостас. Всичко е много бедно. По това може да съдите и за това, че в олтара му свещника на проскомидията бил една обикновена тухла единичка, в която той се паля свещите там. Просто е била абсолютно голяма бедност. Това нещо изстои още до днес. И отец Георги с такава ревност и жертвено застал на стъпалата на този храм да защитава своята църква, като че ли стоял пред стъпалата на самия свети Александър Невски, който бил застрашен от събарения отец Георги, нали, бил готов за саможертва. Така или иначе, тези безбожници се задоволили само с това да запечатат църквата с печат. Но за душата на отец Георги това нещо било абсолютно нищо и той, след като се тръгнал, свободно скъсал печата, но това предизвикало сериозно раздразнение на властите и след време бил извикан на съд в съседно село Орляк, където така доста строго и решително го заплашили, че повече нито да не отваря църквата, нито да прави каквото и да било в полза на вярата. Но отец Георги и с това не се съобразил. Тогава комунистите решили да приключат с него без такива административни подробности и пратили при него 3 цивилни въоръжени, които
които да го, сега не знам дали са имали задача да го убият, но поне да го сплашат, да го плашат доста сериозно. И вечерта така с мотоциклети пристигнали пред вратата му, излезли, говорили и изкарали послед срещу него. Едно от децата му се разкръщяло, убиха тати. Дали заради детето, дали заради нещо друго, но Бог пак запазва тези Георги, тези хора се тръгнали. Отново бил арестуван на пясъчната кариера, отново на разпит, отново неприятности, отново вълнения. От тези Георги никога не казвал дали са го мъчили или са го били, но всички знаем как тогавашната власт се отнасяла в подобни случаи. В този период случай бил отнесен в Добричката прокуратура, откъдето мисля, че не смея със сигурност да твърдя, но самия прокурор се оказал някакъв далечен негов познат. И вместо да осъди тези Георги, се скарал на кмета, че запечата църквата без прокурорско нареждане и казва прокурора, ако вика този човек сега реши да възсъди, аз вика не мога да възпаса от затвора. Решил малко да ги стресне. Но така или иначе малко нещата са успокоили от към тяхна страна. Но пък сега проблемите са надигнали от Добричката просвета, тъй като тези Георги започнал изключително интензивно да агитира хора да пращат в семинарията. По свидетелство на един от тези трима братя, Иван, Чичо Иван, така му викаме, вика от тези Георги, вика, който да спреше на улицата, той вика глупости и празни работи не приказваше, вика. Да го чуеш, вика, да говори за неприлични неща или да се смее за такива неща, никога не е било. Той говореше само за Бога, вика, и ако спреше някой на улицата, вика, ще го заговори, вика, за вярата. И вика, ако е мъж, ще започне да го убеждава да отиде да постъпи в семинарията. По това време хората са били чисти и са нямали канонични пречки да приемат свещенически сан. Тази негова настойчивост убеждавал бъдещите семинаристи, казвал, хора, сега му е времето на нас, бедните, да се паднал да учим за свещеници. Едно време по царско време, вика, кой се е учил? Само богатите. Вика, сега се падна. И това нещо, тъй като започнал да изпраща деца в семинарията, не останало незабелязано за местните власти и както казахме от Добричката просвета, изпратили инспектори, за да прекъснат това начинание на тези Георги, но тези Георги въобще не са се обвързали с тях. Тогава те направили протокол и го отнесли до областна прокуратура в Добрич. Отново разпити, отново заплахи, отново тези Георги остава като непоколебим стълб на православието. Той обикновено им казвал така, по негови думи. Вика, пред вас, вика, стои човек от стомана. Вика, свещеник на Българската православна църква. Тогава, като са видели в чудо местните власти в областта, са били принудени да напишат до София доклад, до дирекцията на вероизповеданията и лично, за да се увери на място, сам дошъл със своята служебна Волга, заместник директорът на дирекцията по вероизповедания, някой си Димитър Тодоров. Извикали отново тези Георги в съседното село, устроили така един сериозен съдебен процес, но този път нещата били много сериозни и той, заминавайки се от къщи, казал на презбитерът си, Маро, не се безпокой, моли се, негови сме. Бог каквото реши, това ще стане. И казваше от тези Георги, като влязаме в разпитна зала, вика, нарочно комунисти, вика, тръжка вратата след мен, просто да създадат една такава атмосфера на страх. Обаче отец не знае, че отец Георги е страшен бил. Отделно е бил и много умен. Вика, понеже осъзнах, вика, че трябва, вика, да търся и сламки, за които да се хващам. Когато му зададат въпросите и той отговарял, аз, вика, за да имам някакво преимущество психологически, се изправях, вика, и така отговарях. Това, вика, може би нещо малко, но това малко или много, вика, ми
ми помагаш в моите отговори. Но така или иначе, чистотата и абсолютната кристалност по отношение на неговата честност и това не може да намерят и най-малкото за кое да се хванат властите, за да могат да го осъдят и арестуват. Тогава този Димитър Тодоров, вижда го, че е беден и го заплашва с... мисля, че се затвор го заплашва и той казва, или ще го убият, не мога да спомня, той казва, вика, мен не ме плашат, вика тези неща, вика. Календарите на църквата са пълни, вика, с подобни хора, които са жертвали живота си, но вика, ще писнат, вика, 5 деца, вика, в къщата и вика, това ще говорите срещу вас, вика, които, вика, се пишете, че се грижите за народа. От една страна, от друга страна, демонстрирате пред чужбина, вика, че в България има свобода на вероизповеданията, а вика, тук, вика, слагате, така кажете, читал на врата на християните. Това нещо малко или много така респектирало софийския заместник директор и той тогава решил да приложи член от 12 от наказателния кодекс, просто да бъде уволнен от Ес Георги от своето място. Отишъл при русенски владика, пред когото имал много по-добри позиции, достатъчно бил назел страха и му казал така и така, този свещеник от Жегларица трябва да го уволните. Русенския владика веднага пристига в селото. След такъв началнически разговор, от Ес Георги малко не се огънал. Не само това, но даже от Ес Георги успява да убеди владиката да застане негова страна. Така че, когато владиката се върнал в София, смело заявил на властите и казал, аз този свещеник не мога да го махна оттам. И те му казали, къде остава авторитета на държавата, когато не може да се справим с един поп? Владиката отговорил, а къде остава авторитета на църквата? 3 пъти на заседание на Политбюро на Централния комитет на партията, 3 пъти се обсъждал случаят с Жегларица. И най-накрая от Ес Георги казва така, умаляха и му оставиха. Слава Богу, от към сериозните врагове нещата отихнали, но не така било и на местно ниво. Проблеми продължавало да се създават по отношение на панахидите, на опелата. От Ес Георги го търсили за венчавки хора, които живели в по-големите градове и които искали тайно да се венчаят. Това не оставало незабелязано за властите и те даже искали имената на тези хора, но той казвал, аз предател, вика, не съм бил, няма и да стана. И продължавал смело да стои срещу тях, без ни най-малко да се огъва от техните заплахи. Особено тежки ставали моменти, когато трябвало да се погребе някой от селото. Тогава кмета, понеже знае, че не може да се справи с Ес Георги, отивал пред роднините и им казвал, ако някой от вас извика попа да опее вашата сродница, ще претърпи някакви последствия или ще уволним вас, ваша роднина или някакво друго наказание. И така този Чичо Иван ни разправя, вика, когато погребахме нашата майка, 3 брати, вика, не извикаха в съвета и казаха така, вика, да знаете, вика, по никакъв начин, вика, свещеника, вика, да не го викате. Обаче те, понеже били близки на Ес Георги, били неговия дух, казали, не само, че ще го извикаме, ами ще направим лития, вика, до гробище. И кметът му казал, какво говориш, вика? Ще уволним. Той е бил секретар от кметството. Не, счетоводител. И той казал, ако искате му уволнете. И казва, ако ми забраните, вика, да я погреба, аз, вика, майка си ще я погреба в двора на къщата си. Вие това не може да ми забраните. Кметът не можал да излезе глава с него. И вика, не само, че я погребахме, вика, с 3 свещеници погребахме и с църковни хоругви. Тогава опитали пак чрез владиката да изместят Ес Георги в Руси, в най-доходната енория, само и само да не е там. Но Ес Георги категорично отказал, а също и някой от по-имащия къл безбожници се усетили, че ако се премести в Руси, тогава неговото дело ще има много по-голям успех, повече деца ще вербува за семинарията. Така че и от това се отказали. Неговите събратя от
от Русенската епархия започна да негодува срещу него, като казали: "Отче, спри да спориш с безбожниците, защото ги настрояш срещу нас." Ние какво сме направили? Но отец Георги продължава да живее по съвест, носейки навсякъде разкоси и не подстригайки брадата си. Той така казваше. Един ден обаче решили да му отрежат на сила. Организирали това нещо с подробности, но това нещо се чува в кметството. В кметството работила племенницата му Станка. Веднага изтичала при Войчо си и казала така и така: "Войчо, вечерта ще додат с това милиционери, вика да те напакостят." И когато дошли с милиционерска джипка, презвитерята казала, тя го скрила пред леглото и казала: "Няма го, отеца не се е прибрал още от кладенци." И така още мъж успял отеца да спаси. Отец Георги съчетаваше в себе си две, на пръв поглед, трудно съвместими черти. Той беше абсолютно стоманен и железен като характер, от една страна, и от друга страна беше изключително благ и сърдечен към човека,